и святи всемогъщи и сини праведни Божи, ние сме ти благодарни за тази възможност и привилегия, Господи, която ти ни даваш отново, да бъдем, Господи, изправени пред трети святи носи. Господи, благодарим ти за властта и силата, Божи, която ти ни даде. Господи, ние да смолим, Боже, всяка една буря в живота си, да смолим всяка една болест, Господи, и да дойде, Боже, съвършено пресиление. Благодарим ти, Господи, че ние сме в Твоята ръка, каза, която никой не може да ги грани от ръката им казваш. Господи, благодарим ти, че не само сме в Твоята ръка, но ние сме в Твоята суверенна воля, Боже. И живота, през който преминаваме, ние знаем и вярваме, че това е Твоята воля. Ако, Господи, така ти се вижда на Тебе угодно, ние казваме амин и амин, и амин, и амин, и амин. Защото ти казва, всичко съдейства за добро на тези, които любят Господа. И ни ти отдаваме цялата слава. Господи, Боже мой, вярваме и знаем, че ти ще докоснеш, ти ще премахнеш болките тази вечер и ти ще освободиш и ти ще благословиш. Покаяваме се, Господи, за шал и шал, които сме грешили при Теб. И ти молим, приеми ни, Боже, благослови ни и силени. Благослови тази вечер Словото си. Словото нека да бъде Словото на благословение, меселение и на помазание. Най-вече, Господи, човек да има здрав дух в Тебе. Господи, да не се клатим от нуждите, от неприятелствите, от нещата, Господи, от този свят. Но духът ти да бъде здрав вътре, Господи, да имаме Тебе, в Тебе да сме, Господи, с Тебе да сме, Господи, и с Тебе да стояваме, както казах в молитвата си, защото живота, който ни преминаваме, Боже, ние не сме сами, но ние сме от Твоята суверенна воля. Отдаваме ти цялата слава, хвала и благодарност. Благодарим ти за нашия пас. Господи, това огън и светане, което беше над него. Това, което беше на главата му, Боже, ти му даде сила. Дразновението, Боже, упованието и силата, той каза, Господи, вярвам, че ти ще направиш чудото и ти благодарим за това, че Боже, услуй тази вечер Словото си. Съм ти благодарен за това, че преминаваме през тези трудни неща, да се доближаваме до Тебе, защото ти си Бог, който казва, ревнуваш за духа си, Господи, който ти си положил вътре в нас и желаеш и искаш, Господи, ние да бъдем Твои, да не бъдем от света, но да бъдем Твои, защото ти си ни изкупил, Господи, чрез Своята кръв. Благословен да бъдеш, на Тебе да бъде хвалата и славата, от сега и до века. В името на Исус. Амин, Боже, и амин. Слава на Бога. Слава на Бога, амин. Бъдете благословени в мощното име на Господ. Слава на Бога. Свет ми помните, слава на Бога. Днеска темата ще бъде така относно предизвикателствата и изпитанията, които имат в живота ни. По-скоро, предизвикателствата в живота ни винаги имат определена цел, да имат и изходен път. Понякога виждаме нещата, които в нашия живот, наистина понякога не разбираме точно това, що става така или иначе, но Словото Божие ясно написа, че горе библейски термини ще имат трудности, скърби, борби, неволи, теготи, изпитания. Всичко го пише Библията. И това го пише за нас като християни. И всичко това го пише, разбира се, като трудности, като скърби, като неволи. Обаче, въпросът е, ние като християни трябва да знаем защо Бог допускат изпитания и каква е целта в крайна краща. И има много сили, които наистина ни показват наистина, че има Бог, всичко го прави с цел и то целта е човека да бъде по-близо до Бога, човека да се обърне към Господа си и да опава на Бога. Знаете, когато човек е всичко наред, много не може да Бога, не търси Бога. Живее си живота и се радва на това, което има. Ама самия Соломон каза,
Боже, не ми дай богатство, да не ми да кажете кой си, да се разгордея. Не ми дай оскъмно сказа, да не ми да откамна и да се греша. Дай ми как хляба на времето, така Соломон причи. Сега, когато говорим за неща, които в нашия живот, по-скоро бих казал, изпитанията винаги имат определена цел, но имат и изходен път. Бог не допуска в нашия живот предизвикателства, трудно скърби, да вкара под масата и да каже, ето виж колко си жалък. Не. Не си Божии деца. И като Божии деца, Бог има определени неща да дисциплинира, да подготви за небето. Ще дам се малко стихови са в Словото Божие, за насърчение. И после ще дам един пример в Словото Божие за Авраам, специално, ко премина Авраам. Исаия, 43 глава, втори си казва така: когато минаваш през водите, с тебе ще бъда. И през реките, те ще те потопят. Когато минаваш през огъня, ти няма да се изгориш. И пламъкът не ще те опали. Какво става така? Реки, води, огън, минаваш. Бог е този, който има грижа за тебе. Не си в ръката на Бога. Така че Бог, наистина, ако и да допуска при него трудности, скърби и изпитания, през които преминаваме, всичко това използва и за наше добро. Вижте, ще дам сега притчи. 12-25 така. Теготата смирява човешко сърце. Теготата. Значи Бог използва даже и теготата. При някакъв човек, който преминава през тегота, когато е мъчен за нещо, когато нищо стане него живот. И тогава Бог отново води към смирение. А смирението е най-важната част от човешкия живот. Когато човек се смирява, Бог идва там. Бог работи в смирените. Словото Божие в Исаия 50-15 така: Бог обитава на високо и свято място, но ще там, където има съкрушено сърце и разкаян дух. Съкрушено сърце. Там, където човек е точно когато е тигота, когато е изпитанието, когато наистина безисходица, точно тогава и към Господи Бог наистина идва. И се прославя. В 2 Коринтияни 9:7 така: скръпта по Бога води до спасително покаяние. Скръп по Бога. Понякога човек може да скърби за много неща, но скръпта по Бога е това, което води към покаяние. И вижте, тук ще прочета само 2 стиха от Евреи, преди да премина напред. Казва така. Там пише точно за тук, където, че Бог наказва тези, които люби. И това е много силен стих. И там няколко стиха за те, тук говори Словото Божие, казва: сине мой, не презирай наказанието от Господа, нито да ослабиш, когато те изобличава Той. Наказание, изобличение, дисциплина, това е Божието действие към нас. Ние, разбира се, ще кажем, Бог не обича, що така? Ще дам, ние също обичаме децата си, но когато са малки децата, ние ги възпитаваме, правим ги, наказваме, дисциплинираме ги, да може да подготвим за живота. И още повече Бог това го прави с нас. И казва така, защото Господ наказва този, когото люби, и бие всеки син, когото приема. И казва така, ако търпите наказание, Бог се покажа с вас като са синове, защото кой е този син, който баща му не наказва? Но ако сте без наказание, на който сте били определени, тогава сте незаконно родени и не синове. Значи виждам, че наказанието, дисциплинирането говори, че Бог има ангажимент към нас като деца. И казва така: защото всички сме имали бащи по плът, които са наказвали и сме ги почитали, не ще ни почитат да се покоряваме на Отца, на духовете и да живеем. Значи, ако нашите родители са наказвали да направят по-добри хора, сега колко повече Бог понякога допуска нашия живот и да дисциплинира, да наказва, ако трябва по някакъв път, и да преминаваме през различни неща с цел наистина да подготви, за да бъдем готови за небето. И после казва така: никое наказание не се вижда на времето да е за радост, а е тежко. Но после принася правда като мирен плод за тези, които са обучавали чрез него. Виждам, че всяко едно нещо, което е от Бог към нас като изпитание, като дисциплина, идва с цел да приготви, да бъдем по-близко до него и да бъдем готови за небето. Сега, Библията ясно говори за трудности, скърби, борби, неволи, теготи. В Псалом 3:19 Словото Божие казва така: много са неволите на праведния, но Господ го избави от всички тях. Неволи. Да, ще има неволи в пъти си. После в Деяния, 14:27, самия апостол Павел и Сила, когато създаваха църкви и Варнава, и тогава Павел говореше на тези хора: през много скърби ще преминем до влезем Божие царство. Значи видим неволи, скърби, трудности. Да, това са нещата, които запъсват християнския живот. И трябва да бъдем готови наистина за тези неща. И сега, искам да говоря за един човек, както е примерно за Авраам. Аз с него говорих и искам така да положа това е много важно. Много пъти, наистина, Библията каже, ние сме Авраамово потомство. И така е наистина, Авраамово потомство чрез вяра. Сега обаче, когато говорим за Авраам, ще казваме, той е баща на вярата.
Обаче Авраам, ако не беше баща на вярата, ако да беше човекът, от когото почне Израел, Авраам знае, че с него се дойде Исак, че Исак и Яков и да се племена. Тук става дума, че Авраам специално имаше лични взаимоотношения с Бога. И това е нещо, което вижда много интересно сега. Беше приятел на Бога, така се каже, Авраам, но Бог направи, допусна едно много голямо изпитание в неговия живот. Ама някакъв, нали беше негов приятел? Да, приятел. Изпитанието ни промени от взаимоотношенията между Авраам и Бог. Напротив, те продължаха да бъдат приятели, но трябваше Авраам да премине през тази ситуация. Виж какво стана сега. В Битие 22 глава казва така. След тези събития Бог изпита Авраам. Сега се поканя някакво неща за какви събития става въпрос. Първо, в Битие 12 глава Бог призвава Авраам. И това е нещо, което иска да така леко да го уточним сега. Битие 12 глава. Словото Божие казва, че Бог извика Авраам и му каза, ще направя от тебе голям народ. Ще благословя и ще поставя името ти. Ще бъдеш за благословение. Ще благословя тези, които те благославят. И ще прокълна всеки, който те кълне. И че с тебе ще се благословят всички земни племена. И Авраам тръгна, както му рече Господ, и Лот тръгна след него. Авраам беше на 75 години, когато излезе от Харан. И така, виждаме, че Авраам тръгва заедно с племенника си Лот. Това е първата част. Обаче, малко по-късно имаше проблем между говедарите на Авраам и говедарите на Лот. И тогава трябваше да вземат решение за как ще положат. И виждаме в Битие 13 глава, Авраам и Лот се разделят. И тъй като имаше проблем между говедарите, Авраам каза: Лот, виж, погледни, колко много паше напред нас. Ако ти избереш да ходиш наляво, аз ще чуя надясно. Ако ти на север, ще на юг. Сега дума, Авраам тръгна на противоположната посока, когато тръгна Лот. Разделиха се. Това беше втори момент. След това, Битие 15 глава, Авраам и Лот вече са разделени, но Бог прави завет с Авраам. Бог прави завет. И тук Бог му каза на Авраам, така че чрез него ще излязат много поколения и ще има потомство, колкото звезди в небето, пяска морето. Обаче, че Авраам каза сега. Авраам каза: ето ти не ми дай чадо, един роден да умиш, ще ми постави наследник. И тогава Бог му каза: той човек няма да бъде този наследник, а онзи, който ще излиза от твоята числа, той ще бъде наследник. Виждам, Бог обещава на Авраам, че му даде наследник, именно да е Исак. И тогава го взе на мъка и каза: погледни сега към небето. Избрави звездите, ако можеш да ги изброиш. И рече му: толкова ще бъде твоето потомство. И Авраам вярваше в Бога и той му говори за правда. Виждаме тук, Авраам повярва в Бога, беше на 75 години. И знаете колко години по-късно получи обещанието? 25 години по-късно. 10 години по-късно Бог даде Исака. И сега, виждаме тук, че Бог даде Исак. Но сега, следващия ми, когато Исак дойде, се роди, вече Авраам имаше преди това от слугинята Агар син, който се нарича Исмаил. И бяха още малки Исак и Исмаил. Тогава имаше конфликт между двамата. И тогава Бог каза на Авраам: изпрати слугинята с Исмаил да се отиват. Да отидат, аз ще се погрежа за тях. Изпрати ги. И той сега изпрати, остана той, жена му Сара и Исак. И сега видим след тези събития остават Авраам, Сара и сина им Исак. И точно тогава иде изпитанието. И тук Авраам идва и му каза: Бог е на Авраам, е къде си? Той му каза: ето ме, сега. И каза Бог: вземи единствения син, който любиш, сина си Исак, и иди в местността Мория и принеси го там, в безизгарния на един от хълмите, за които ще ти кажа. Сега какво става? Става така, че Бог му каза: вземи сина си, когото любиш, и залези там на хълма Мория, аз ще покажа къде, и го дай в жертва. И може да си представите какво беше съсед на Авраам. Другия има син Исмаил от слугинята, Бог каза: отпрати го. И беше останал само с един. И той беше единствен син. И може да си представите сега, след към тези неща, понякога ще четем самата история и знаем, че от начало знаем края, знаем какво стана нататък. Обаче Авраам не знаеш какво ще стане. Бог не му каза: Авраам, не се присъедини, аз само те изпитвам едно. Не се присъедини. Не. Авраам трябваше да приеме думите на Бог най-сериозно и да преосмисли своя живот. Как ще положи от канатка. Сега той беше Божий приятел. Обаче видим кто му иска лицето. Сега пред Авраам стоеше дилемата. Да каже: Боже, виж сега,
Ние си сме приятели, обаче ти искаш много повече, отколкото аз мога да я дам. Ти искаш сина ми. И пред него също дилемата. Или да откаже на Бога, да се къса с Бога, или да прегърне детето си и да каже, аз няма да дам. Или да се покори на Бога. И сега, много важно какво направи той, вижте. Тук, кой виж причината, поради която Бог му казва това нещо. И вижте, искам кажа, че във всеки пасаж, когато четем, виждаме, че има причина. И казва така, вземи единствен син, когото любиш. Знаете кой беше причината? Причината беше, че Авраам, нямайки деца близо 100 години, когато получи този подарък от Бога, имаше Изак, вече той видя, че неговото съкровено желание беше се сбъдна. Той беше богат, имаше много неща, имаше уважение, почет, животни, всичко имаше, но нямаше дете. И получи този голям подарък на 100 години. И тъй когато започна така, вече да изпита удовлетворение на това, че живота не е приемал на празно, има наследник. И точно тогава започна качели да прекара по-малко време с Бога. Любовта му вече се премести от Бог към детето. И тук за това му каза, вземи детето си, когато любиш. Не че трябва да го обича, но не трябва да поставаш между тебе и Бог нещо друго. Разберете ме. Всеки един да вземе и си обичаме семейство, си обичаме децата, но Бог е винаги на първо място, разберете ме. Библията каза, помните, когато се запитаха, коя е голямата заповед закона, помните какво каза? Да вземеш Господа твоя Бог, цяло сърце, цялата сила, си волен и да вържи ученик от себе си. Това е втората подобна. Така че, когато човек центрира само върху себе си себеливие, но игнорира Бога, това не е благоугодно, разберете ме. Бог трябва да бъде на първо място. Семейство, дом, деца, приятели, вижте се наистина остават на втори план. Макар че Бог е поставил така, че да обичаме родителите си, да обичаме семейство, съпруга, това е наистина много важно. Сега обаче, какво става? Тук случайно, Бог беше поставен някъде там въгъла. Детето беше номер 1. И Бог също Авраам да смени приоритетите, да постави всеки на правилното място. Дечетите трябва да обича детето си, но да забравя Бога. И сега какво ставиш сега? Авраам какво направи? Авраам започна да едва не да каже, чакай сега Боже, защо така искаш сега точно? Не може нещо друго да си дам. Той никъде слото не се пазари. Не започна да се вайка, за тюрка, какво става сега? Не, ще го прави Авраам сега. Да стоянта Авраам подрани, оседлал села, магарето, взе със себе си дама от момците, сина си Исак, и като нацепи дърва, след изгарянето, стана и тръгна към мястото, за което Бог му беше казал. Представете се какво става въпрос. Взема дървата, взема осела, взема още две от там слугите и тръгват се заедно с Исак за мястото. Вижте, знаете ли, и сега Словото Божие, това място е било на около 100 км. Значи долу горе Варна, Бургас. Представете си, с осела 3 дена пътува. Представете си как е преживял това нещо. Той отива с ясно съзнание да убие детето си там, на холма. Това е ясно съзнание. Бог не му каза, аз правям етап в себе и това е изпитание. Той не му каза така. Той му каза, дай ще момче, това е Бог, разбирате ме. Бог не е човек. Авраам познаваше Бога и знаеш, че сега тук Бог му говори. Той започна да чуди сега, ама дали е Бог, ама дали не е Бог, ама дали е той, дали не. Не, той знае, че това е Бог. И ще какво става сега. На третия ден, значи 3 дена, Авраам повдигна очи и видя мястото отдалече. Тогава Авраам каза на момчето си, вие останете тук с осела, аз и момчето ми ще отидем там и като се поклоним, ще се върнем при вас. Вижте, тук говори за голямата вера на Авраам. Той вярваше, че ще отида там, кой ще стане, не знае. Но знае, че ще се върне и наистина тогава ще стане така, че ще се върне отново заедно с детето си. Как ще стане това? Не знае как ще, не знаеше. Но каза така, в Евреи описва това, което е преживял Авраам в духа си. Каза така, с вяра Авраам, когато го изпиташе Бог, пренесе Исака в жертва. Да, онзи, който бе получил обещанието, принасяше единородния син. Онзи, комуто беше казал, по Исака ще се на твоето потомство, като разсъди, че Бог може да възкресява и от мъртвите, от дето по един начин на възкресение го и получи назад. Сега до тогава нямаше възкресение още. Авраам не беше виждал никога да възкресят. Обаче Авраам беше уверен, че Бог знае как. Бог даде обещание, че Исака ще се намира твоето потомство. Как ще стане, не му вълнува. Бог го обеща и той знае, че Бог ще го извърши. И в Битие 21-12 казва така. Има говори се тук така за Исак.
Но Бог каза на Авраам, не се огорчавай за момчето, именно за другия син, който изпрати с майка му. И слугинът си. Сара послушай думите, защото по Исака ще се наименува твоето потомство. По Исака се наименува твоето потомство. От една страна стоеше Бог, от другата стоеше Исак. Авраам е по средата. От пред него стои Божието обещание. И сега какво да прави? Да се покри на Господа, да убие тето си и да каже, Боже, аз учениците си не мога да правя нищо. Или пък да каже, ама чакай, има такова едно обещание, което стои във времето, което ти обеща. Но той още знаеше в главата си, че Бог може да прави така, че както те така се върнат. И той беше неговата вяра. И каза така. Ще отидем и ще се върнем при вас, ще се върнем. Той не каже, ще се върна, аз се върнем. Виждам, това е вярата сега. И какво се оттатък виж сега? И двамата тръгнаха. Заедно. Вече виждам, че само двама тръгват. Другите останаха долу с магарето. Тогава Исак проговори на баща си Авраам. Тате, а той каза, ето ми синко. Вижте, тук това е един много дълбок диалог между баща и син. Син река, тате, къде е жертвата? Къде е това, което не сте трябва да дадем жертва? И той каза, ето ми синко. Исак каза, ето огън и дървата. А къде е агнето да се изгарнето? Това е един много интересен въпрос. Къде е агнето? Наистина това беше много труден въпрос за Авраам. Виж какво Авраам какво каза. И Авраам каза, синко, Бог ще промисли агнето да се изгане. Бог ще промисли. Сега дума, Бог има промисъл за отговора. Аз не знам как ще случи. Не знам как ще стане. Но знам, че Бог ще промисли. И какво стане си? И двамата продължиха заедно. Сега те тръгнаха да вървят и знаеха, че Бог ще даде отговор. Те не знаеха откъде ще даде отговора. Но знаеха, че Бог ще даде отговора. И като синаха на мястото, за което Бог му беше казал, Авраам изина там олтар, нареди дървата и като върза сина си. Виждаме какво става тук сега. Прави олтар, върза сина си и го слага там на олтара. Положи сина си Исак, положи го на олтара върху дърветата. Сега дума готов е за жертвата. И Авраам простя ръката си и взе ножа си, за да заколи сина си. Това е страшен момент. Някой да вижда картината как Авраам дига така. Това се, разбира се, това има илюстрации, има филми за това. Но това е нещо, което наистина едва ли можем да вникнем това, което става в душата на Авраам. Детето, което чакаше 100 години, което Бог му подари, имаше такава голяма радост, че има дете, има наследник. Преди ми Бог каза, дай ми го обратно. И наистина това беше много, много труден момент за Авраам. Но въпреки това Авраам беше готов. Авраам беше готов да се покори на Господа и да положи. Вече другото беше всичко в ръката на Бога. И какво ставаше? Тогава ангелът Господен, когато говоря ангел Господен, има преди точно Бог. Когато чети Библията, Стария Завет, Господният ангел или ангелът Господен, когато е членено, това е Бог. И каза така, тогава ангел Господен му викна от небето, Аврааме, Аврааме. А той каза, ето бе. Представете си, Авраам с ножа така, дигна ръка и чува от небето, Аврааме, Аврааме. И Авраам, може би малко преди да пусне ножа върху детето си, се спря. И той каза, ето ме, ангелът му рече, да не дигнеш ръката си върху момчето и да не му сториш нищо, защото сега знае, че ти се боиш от Бога и не пожелай сина си, единствен син за мене. Слава да бъде на Господа, наистина. Тогава Авраам повдигна очите си и видя, и ето зад него имаше един обен, вплетен с рогата си в един храст. Авраам отиде взе обена и го принесе се изгаря вместо сина си. Тук има нещо, което е важно, много важно. Той каза така, принесе така, не пожали единствен син за мене, каза на Авраам. Но виждаме, че Бог принесе своя син за греховете на целия свят. И както Авраам беше готов да го даде, Бог наистина го направи. В Йоан 13 каза така, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. И после Йоан 29, когато Йоан видя Исус, какво каза, ето Божият агнец, който носи греха на света. Слава да бъде на Господа. Божият агнец. И сега, нека да видим какво стана сега. Сега Авраам каза, на хълма Господ промисли. И ще е много важно. И сега и положиха двамата пъти. Хълма, когато говорим за хълма, хълма е мястото, където Бог е приготвил от отговора. Сега хълма за твоя живот е мястото, където докато трябва да достигнеш и където ще получиш отговор от Бога. Понякога хората тръгват с Бога, идват изпитанията, препъват се, падат и се връщат. И като аз стана след Господа, ама нещо не се получи в моя живот, има няма никакъв. Вижте, ще кажа защо.
идат изпитания. И точно в момент на изпитания идва дявол и ти каза, почва да говори в умътя. Какво ставаме? Уши Божиите. Що си така? Що си иначе? И когато човек започне да съмнява, в Божията любов, в Божията доброта, отпада, разберете ме. Това е страшно. Почне да осъждаш Бог, защото стали това. Вижте, Авраам никъде не се обърна срещу Бога да каже, Боже, какво правиш, бе? Боже, моля те, бе. Мисли, че Бог не знаеш какво е света Авраам. Бог знаеше. Но те имаше вяра в Бог. Бог беше дал благодат и той чрез тази благодат отиде, зависи наистина на Похолно море. И там Бог беше промислял наистина агнето. И днес така виж сега. И нещо, което трябва на хълма, Господ промисли, хълма е мястото, където човек получава отговор от Бога. И сега, това ще е самата история. От тя сега стои Бог. След Авраам, от тя стои Исак. И Бог казва, дай момчето си. И сега вече от Авраам зависи какво ще прави. Но Авраам каза, може да кажем, Боже, ти има обеща. Няма такова нещо. Авраам се покори безусловно на Бога. И след беше закара го там, където Бог каза. И когато закара там, когато отиде до края с Бога, с Исак, извинявайте, на мястото вече имаше Божия отговор. Ако се беше отказал, няма да има този случай. Не искам да напиша Библията. Много е важно, когато дойдат изпитанията, да продължим с Бога. Не се тюхкаме, не се лайкаме, да не се огорчим. Това е много важно. Наистина да останем с Бога и да продължим с Него. И вижте сега какво става сега. Нека погледнем в цялата история. Наистина, Бог беше приготвил и до мен и го принесе да се изгаря вместо сина си. От мен вместо сина му. И тогава Авраам наименува това място Йовеире, което значи Господ промисли Йовеире. И според това, как се казва днес, на хълма Господ промисли. Хълма беше, може да така, място на Божият отговор. Хълма в този живот е място. Понякога, знаете, има хора, които са много близко до отговора и се отказват. Има други хора, които си казват, не, това не е за мен. И се спъват и се вършат работа. Искам да ви кажа, че да вярваш в Господа, това е наистина важно за тебе. Защото Бог дава вечен живот за тези, които вярват и устоят в Него. Така че наистина не трябва да се притесняваме това, през което ще приемем. Не трябва да се притесняваме това, което Бог иска от нас. Бог не иска те, което повече от силите. Бог дава винаги отговор и дава винаги изходен път. Сега вижте, когато Авраам се покори, и какво става път, вижте? Тогава втори път ангелът Господин вика на Авраам от небето. Вижда, втори път вижда. Вика, себе си се клиням, каза Господ, че понеже стори това нещо и не пожали сина си, единствения син, не го пожали. То аз ще те благословя премного и ще умножа и преумножа потомството ти, като небесните звезди и като крайморския песък. Вижте, звездите не могат да се прочитат. Морския песък не може да се прочита. И потомството ще завладее градовете на неприятелите. В твоето потомство ще се благословят всички народи на земята, защото си послушало семе. Тук не става дума само за израелтяните. Тук става дума за потомство, което ще бъде чрез Христос. И сега ще дойда точно про това, което ви говоря. И вижте, но искам да кажа нещо, което относно изпитанията днес. Някой ще каже, такива силни изпитания има и днес. Вижте, ще дам пример сега. В Йов 7 казва така. Живота на човека не е ли воюване? Знаете Йов какво стана? Йов имаше. Беше богат, праведен човек, всичко беше наред. Имаше деца, имаше всичко. В един миг не загуби всичко. Синове, деца, богатства, всичко може да в един миг загуби всичко. Но въпреки това не загуби вярата си в Бога. И докато му каза, че Йове, похули Бога и умри, още не вярваш в своя Бог. Той каза, не го рикате от безумните жени. Бог дал да бъде слава на името му. Йов нищо не се греши Йов пред Бога. И то си Йов каза, живота на човека не е ли воюване. Наистина е борба, това е истината. И физически е духовна борба. Така че човек не се трябва да бъде екипиран, да продължава напред, въпреки понякога, че може да му е много трудно, може да не вижда изход пред път, но знаеш, че не се всичко е Божиите пред Бога. И вижте, че още Псалом 23. Това е един от любимите си псалми на много хора. Там каза, Господи, пастир мой, няма да остава в нужда и трябва да хваче. Един от стиховите, като предупреждение, през кого може да премине човек. Каза така, Господи, пастир мой, няма да остава в нужда, да вземе падмище ме успокоява, при тихи води ме завежда, освежава душата ми, води ме в прави пътека заради името си, да всичко добре. Обаче каза, да,
И двата мрачна сянка коня няма да се оплашва зло, защото ти си мене. Твоята тояга ти има тушат. Долината на мрачна сянка. Тук не пише колко е дълбоко долината, колко е дълга, колко ще бъдеш там. Но искам да кажа, че ще има и такива моменти. Ще има моменти, когато се чувстваме самотни, изоставени, не виждаме изходен път. Ще кажем, Господи, къде си? Но Бог продължава да бъде с нас. Псалмът ти каза, ако се качи горе, ти си там, ако се долу, ти си там. Няма място, където Бог да не е. Но Бог понякога ни привежда през тези моменти, за да укрепи, да не още повече вяра и да утвърди, да бъдем още по-близко до Него. Сега, ще прочета още сега в Матея 20:20, сам Господ каза на своите апостоли. Това е пред Матея, последното ми прия светилата земя. Каза така, и ето, аз съм с вас през всички дни до свършика на века. Господ обеща, че бъде със своите апостоли. Във всички дни. Да, някой ще казва, са за апостолите. Да, но те апостолите ги няма. Исус се отиде тогава. Искам да кажа, че Бог продължава да бъде и днес с нас. Сам Исус каза, няма да ме оставя сега си, ще дава при вас. Има чрез духа си. Така че, още повече, Исус каза, там където се двама и трима, там съм и аз. Така че, Бог е невидим, но той е реален и днес и го има. Слава да бъде на Господа. В Римляни 8 Исус каза така, и ето, аз съм с вас през всички дни до свършика на века. Ето аз съм с вас. Това го че се после каза, ако Бог е на вас, кой ще бъде против вас? Има ли такава сила, която може да стане против Бог и против нас? Понякога ние не можем да знаем точно кой е Бог. Бог е вечен, Бог е навсякъде. Бог е създател, Бог е творец. Няма нещо, което да е по-силно от самия Бог. И ако не сме в страната на Бога, не сме в страната на силния. Каквото изпитание дойде върху нас, тя знаем, че той има сила наистина да пребори всяко изпитание, да даде изходния път. Наистина това е много важно. Не трябва да се съкрушаваме, не трябва да се притесняваме, не трябва да се отвида за това, което преживяваме. Да просто да кажем, Господи, ти си с нас и наистина твоята ръка, твоя жълт, твоята тояга, те ни укрепяват. Сега вижте, в 1 Петрово 1.6.7 говори именно за изпитанията или за изпит, през които трябва да премине всеки човек. Това е самата истина, вижте. Наистина, понякога казваме, искаме да живееш живот, който да бъде цвете и рози. И няма такъв живот цвете и рози. Имаш това, през които трябва да преминеш, за да можеш да бъдеш укрепен, да бъдеш утвърден, да можеш да станеш по-твърд във вярата. Ще дам ви пример сега. Ако сложите едно дете, вземете едно дете на 6-7 годишен и го пусти, направи 20 годишен и го пусти в живота. Той не е готов за живота. Той е дете. Той нищо не е видял, нищо не преживял. Но стъпка по стъпка, чрез годините, човек отива на училище, премина през различни изпити, полека, утвърждава се, укрепява се, расте и вече се подготвя за самия живот. Така е християнството. Бог понякога прикрая през неща, които не ги разбираме. Но целта му е да укрепи, да утвърди. И казва така, в което спасение се радвате, ако е за малко време, да скърбите сега, ако е потребно в разни изпитания. Ако е потребно да скърбите. Сил, изпитане на вашата вяра, която е по-скъпо от златото, което гине, но пак се изпита чрез огън. Да излиза за хвала и слава и почест, когато се яви Исус Христос. Слава да бъде на Господа. Виждаме, че изпитанията са нещо, през което трябва да преминем. И когато преминем, ще бъде нещо още по-добро. Ще бъде утвърдение и наистина, знаем, че наистина вече Бог не е изпитал, но вече когато се приемат през изпитанието, ставаш още по-твърд. Имаш наистина такова разумението, Господи, да, преминах с Тебе. Даже в Петров чуто каза така, чуто възлюбени, не се чуете на огненото изпитание, което дохожда върху вас, да ви опита, като че ви се случи нещо чудно. Но радвайте се, задите с това имате и ви общение и страданията на Христа, зарадите премного и когато се яви Неговата слава. Каза огнено изпитание. Вижте, целта на огъня не е да те изгори. Целта на огъня е да изгори всичко, което не е добро пред Господа. Правите разлика. Всичко, което не е угодно пред Бога, Бог ще го изгори в твоя живот. Наистина да бъдеш съвършено приготвен за небето. Така че не трябва да се страхуваме от тези изпитания. Аз тъс не казах, пак ще ви кажа. Има един човек, който е обичал да ходят да гледа скулптури, такива галерии, там да гледа картини. И не отива в една галерия и вижда един скулптор, който е направил един лъв, ама голям така, масивен от камък, само от камък. Ама го бил толкова истински, имаше всеки меч лъжка отгоре ти, така масивен, в мащаб 1 към 1. И отшъл при художника там, при архитекта и Калами. И сега как направи това нещо?
към скулптора, как направих това нещо толкова живо? И той каза така, с чука и долата. Премахнах от камъка всичко, което пречи на да изглежда така. И сега само стваря, да, чука и долата. Сега дума, командъка, че изпитанията, Бог чрез чука и долата премахва всяко нещо от твоя живот, което ти пречи да бъдеш небето. И именно изобразява Христос в нас. И целта на Бога е Христоподобие. Понякога ние сами по себе си одобряваме своя живот, одобряваме своите поведения, своя живот, но Бог има неща, които трябва да промахне, неща, които трябва да изконструира малка така. Така че Бог знае кое през което трябва да премине, за да бъде съвършено приготвен за небето. И наистина това е нещо, което е важно за нас. Сега, в Яков първа глава, 2.4 казал какво трябва да бъде нашето отношение към изпитанията. Така че ще има изпитания в нашия живот. Но въпросът е как реагираме ние. И сега помните израелтяните какво правиха. При всяко изпитание роптаяха против Господа, огорчаваха се, бяха готови да се върнат обратно там, откъдето дойдоха от Израел, от Египет. Казаха, по-добре там. Виждаме наистина една реакция постоянно от тяхна страна. Винаги, при всяко изпитание, било за водата, било за храна, било за всичко, винаги роптаяха против Бога. Не искат от Бога, роптаяха. А тук Словото Божие каза така, Яков, щете го за голяма радост, братя мои, когато падате прави да изпитне. Интересна работа. Аз не познавам човек, който да е в изпитание и да се радва. Но каква е причина да виж сега? Като знае, че изпитанията във вашата вера произвеждат твърдост. А твърдостта нека извърши делото съвършено. Да бъде съвършени и цени без никакъв недостатък. Виждаме, че изпитанията да подготвят и направят по-силни, да можем да бъдем укрепени, да бъдем по-твърди. И после казва така, блажен онзи човек, който тръжна на изпитание, защото като бъде одобрен, ще приеме и заеме си живота, който Господ е обещал на уния, които го любят. Не сте виждали, че това е път, който трябва да дадем. Самия апостол Павел, помните в Словото Божие, какво казваше за себе си, в края на дните си, на живота си казва така. В 2 Тимотей 4 глава, от 6 до 8 казва така. Ето вече краят наближава. Той също заминава. Искам да кажа нещо, което е така за себе си. Аз се подвзах доброто вънстване, пътя свърших, верата пасих. Сега, това е много важно. Трябва да осъзнаем, че ние сме в една духовна битка. Ние сме в страната на Бога. Има дявол, има нещиви духове, демони. Това нас не касае. Те са реалности. И знаеш, че само с Бога може да устоим. Сами може да справим. В Йоанна 10 иска така. Край се идва да отканне, закони да погуби. Аз дойдох да имате живот и то изобилен. И сега много важно е за нас, християни, да знаем, че всяко едно изпитание, през което преминаваме, има изходен път. Някой ще каже, преминавам през нещо, което не виждам края му. Да, ти можеш да не видиш. Но вярвай, че Бог има там по пътя, там на хълма, както Авраам, на хълма, точно промисли, хълма е място, което е мястото на Божия отговор. И в Коринтяни 10 казва така, никакво изпитание не ви е постигнало, но верен е Бог, заедно с изпитанието да види изходния път. Изходният път е отново от Бога. Ако той да допуска изпитанието, което извършва, което е необходимо, и да е изходния път. И това го прави нашия Бог. Слава да бъде на Господа. И тук сега искам да взема в Галатяни 3 глава, 29 казва така, ако сме Христови, то сме Авраамово потомство. Това е много интересно сега. Някой ще каже, Авраам, там и за евреите. Каква е връзка с нас? Авраам. Сега ще почнем коя е връзката. В Галатяни казва така, ако сте Христови, то сте и Авраамово потомство. Наследници по обещание. Става дума за наследници, първо под Исак, но не само там. Сега ще видим коя е по-дълбоката връзка. Както с Авраам, който повярва в Бога, му се мили за правда. Тогава познае, че тия, които упражняват вера, те са Авраамово потомство. Или вярата в Бога е това, което не прави Липсозора. Първото. И писанието, като предвиди, че Бог ще да даде, да продаде жените и заяви предварително благословението на Авраам, казвайки, в тебе ще се благословят всички народи. А в Авраам, именно в потомъка, който дойде от Авраам, потомъка е Христос. Или в Христос, Бог вече наистина има благословение на всички народи. И наистина, тогава виждаме как Сол се изпълнява. И казва така, защото благословението дадено на Авраам, дадено чрез Христа, на езичниците да приемат обещания дух чрез вяра. И този е много интересен сега, 16. И обещанието се изрекоха на Авраама и неговия потомък. Един потомък. Не каза на потомците, като за мнозина, но като за един, и на този потомък, който е Христос. Слава да бъде на Господа. Сега, виждаме още в Битие 12 глава 3 стих. Бог обеща на Авраам потомък
и чрез него да бъде благословен всички. Това има за говори за Христос. Сега, когато човекам тези неща, спасението не става чрез Авраам. Някой ще каже, аз ще вярвам, Авраам ще се спася. Няма спасиш. Пътят към небето е само чрез Христос. И се каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не доходи пред Царството чрез мен. Сега, чрез Авраам дойдоха Израел, чрез Израел пророците, после дойде Христос, чрез тяхното потомство. И чрез Христос виждаме наистина, вече целият свят има възможност да повярват, да бъдат спасени. Помните, когато Петър и Йоан бяха на Петдесятницата там, пред храма имаше един куд човек. И този куд човек искаше пари от тях. И той после там пари. И тогава Петър и Йоан казаха, злато и сребро нямам, но котен път ти давам. В името на Христа стане и ходи. И той стана да почне да ходи. И всички хора там се изненадаха. Той поскачаше, обикаляше по пътя в храма, поскачаше. И те се чудеха какво става, защото го познаваха. Той отново не беше там. Просто ще пари си. И знаете какво става сега? Малко по-късно, начало имаше и еуфория, всички се радваха. Малко по-късно фарисеите, книжници, законници ги хванаха и караха и там. И ги биха. Им казаха, повече няма да говорите в това име. И те казаха, трябва да се покаем на Господа. И казаха, в чие ми говорите това нещо? В чие ми вършите? И тогава Петър вижте, много интересно, Деяния 4:20 така. И няма друго име дадено между човеците, чрез което трябва да спасем. Няма друго име. Това е Христос. Сега, когато гледам за Авраамово потомство, юдеите имаха претенции, че са Авраамово потомство. Сега, когато Исус им каза Словото Божие и ще познаете истината, и се ще направи свободни. И те роптаха, какви свобода, не си Авраамово потомство, какво свобода говориш тя? И те казаха, ние сме Авраамово потомство, обаче Исус каза така. Те казаха, никой си били слуги на греха, как ще станем свободни? Истина ви казвам, всеки, който върши грях, слуга е на греха. И по-долу им каза така, прочее, ако силната изумиш бъдете наистина свободни, свободата е чрез Христос, не от това, че е потомство. И после той им дава един си като укор, така вече, да го каза така. Знае, че сте Авраамово потомство, но пак се да ме биете. За моето учение няма място за вас. Те по-добре казаха, наш баща е Авраам. И си им каза, ако бяхте Авраамови чедам, а Авраамови дела, щяхте да вършите. Искам да върши този стих. Авраамови дела. Или дела на вяра. Сега дума, понякога ние ставаме табелата християнин. Християнин са от 20, 30, 50 години. Познавам толкова много църкви, знам Словото Божие, знам много неща. Да, знаеш. Обаче въпрос е животът ти, делата ти, поведението ти, любовта, къде е? Къде е смирението, къде е милосърдието, къде е добротата към хората. Сега дума, живота, който живеем, показва, чии сме. Ако си Божий син, ако си Божий дете, ще имаш отношение към хората и света, така както Бог има. Понякога ние се затваряме в Словото и казваме, аз знам Словото много добре. Ти знаеш Словото добре, но ако само го знаеш, това нещо не те ползва. В Коринтини 8 има така, знанието възгордява, а любовта назидава. Така че нека да бъдем Авраамово потомство, но не само на думи. Наистина Христови чеда, които наистина да показват любовта на Бога към този свят, така че наистина да има плод от делата на Богата земя. Нека Бог да ме благослови. И вярвам, че наистина всеки ден така Бог ще го благослови. И знаем, че тези неща, които преминаваме, понякога може да ги разбираме. Но да имаме наистина и си вяра в Бог, че Бог е наистина в контрол на всичко. И Словото Божие казва, всичко съдейства за добро, на което те, с които любят Бога. Нека Бог да благослови. Нека се помним сега кратко.